Así tipo. Вот вишли. Що борнеш печката? Що борнеш ли печката, май? Що борнеш ли печката? Къде си ти? Къде отиваш? Никол, къде отиваш? Я ме виж. Хей, ръчички, хей, губе. Я кажи чао на баба. Кажи чао, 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 чао. Браво! А сега браво, кажи браво. Можеш ли? Ще паднеш? Готвиш ли? Готвиш ли?